Да дадеш на кучето избор е тактика, с която можеш да постигнеш по-бързи резултати, отколкото с изисквания. И това, което се случи днес между мен и Анди, е поредното доказателство. С него не сме общували кой знае колко. Последните 2 седмици се видяхме 2 пъти, защото тези дни ще се разхождаме заедно. Но освен разходките, които са нещо приятно по принцип, трябва да му давам и лекарство, което той не приема с желание. Това обаче се случи днес. Отидох до тях да ги взема за разходка, кучетата са 2, посрещнаха ме Слай докато отключвах, което е напълно разбираемо. Аз използвах езика на моето тяло, за да им покажа, че не идвам с лоши намерения и те бързо се успокоиха. Макар че, разбира се, като са дребни кучета, бих могла без проблем да вляза, без да се съобразявам с това, което ми показват. Но аз не исках това. Исках да подходя уважително и да спечеля доверието им още от самото начало. И за това ми беше важно как се държа. Не защото не мога да игнорирам поведението или се страхувам да не ме охапят. И сега да се върнем на момента с хапчето. Отново, вместо да притисна Анди и да му го натикам в гърлото, за да съм сигурна, че ще го глътне, аз приложих игра. И за да съм сигурна, че играта ще проработи в този момент, я бях тествала при първата ни среща в дома му и днес на разходка навън, за да го подготвя и да знае какво се очаква той да прави. И съвсем неизненадващо и неусетно той се изяде хапчето в играта без дори да разбере. Тоест, без някакви грандиозни усилия от моя страна и стрес за него, само с разбиране, ясна комуникация и малки стъпки на доверие, постигнах това, което исках с куче, което не ме познава и нямаме изградена връзка. И сега си представи какво можеш да постигнеш ти със своето куче, ако знаеш и прилагаш подобни стратегии. А и още нещо. Анди по собствено желание дойде при мен за ласки. Аз не съм от хората, които досаждат на кучетата да ги галят и прегръщат, защото са много сладки. Да, че са сладки са, но също така имат право да харесват или не харесват физически контакт, хеле пък с непознати. Вярвам, че видеото нагледно показва красноречивото и дори настоятелно желание на Анди да си общува с мен. Ако си любопитен да разбереш повече за това какво и как правя и искаш да преодолееш някаква трудност в живота с кучето си, пиши ми. Приемът в това издание на програмата ми е отворен до утре.